Шуе! Здравейте, дами и господа, аз съм Лео. Тук сме апликатор. Какъв пликатор, аз съм хаха. Да. Аз съм свикнал с уния никове, дет сме на GTI. Ти си пликатор. Да. Аз съм хаха. Лагва ми, малко ми лагва. Арай. Option... И в момента се намираме на хома на Крос. Да. И ако се чудите как сме се качили, пликатор има топ. Да. И ти имаш тъпа. Но да. Все пак съм елит и ще надумкам един меч. Добре, дай. Лети! И аз идвам! Иху! Чакай, че много лагва. Тук има ли PvP? Тук няма PvP. Аз се засилвам и излетам! Добре. Извинявайте, ако много лагва, но в момента съм от лаптопа, е нормално да лагва. И като компа ми се оправи, ще снимам от компа. И днес няма да правя PvP, само... what the fuck? Добре, май спирам клипа, защото много ми лагва, че не мога.